Това е твоята съдба. Аз не мога да се справя с това. Да се бориш. Да си силна. Не, няма да плача. Ще загърбя грижите. Корените, те са твоята сила. Домът, в който си роден, е твоята съдба. В събота и неделя, по два епизода, от 18, по Диема Фемили.